Здравейте отново. Това е следващото ми видео. Едно видео някъде ми се загуби, така че това е второто филмче, което правя всъщност за тази покупка. Сега при Петрол. Денят е 29 ноември, часът е 3:30 централно европейско време. Влязъл съм вече на покупка. Според мен нивото при 61,8 фибо издържа. При Петрола. Така, ето го. Така малко да се понагласи по-добре. Нивото при 61,8 фибо издържа. Според мен. Дали съм прав, това ще видим по-нататък. Начертал съм за сега предполагаемата от мен възходяща тренд линия и да, гоня го нагоре. Значи, тук при нивата около 100 фибо, или това в случая 0 фибо, не, окей. Ще гледам да прибера някакви пари и да преместя стопа. И оттам ще тръгна да гоня 138,2, 161,8 фибо. И ще видим. Разположил съм ордера за Take Profit тук малко под 138. По принцип, когато гоня някакви нива, сигурно вече видяхте, и от продажбата ми избирам най-близките. Тоест, тук където продавах, при корекцията, можех да избера и 50 или 61,8 фибо. При 61,8 имам също и много добра, тя тук се вижда, много добра линия на подкрепа. Ето тук сигурно се вижда, т.е. силно ниво на подкрепа. Да, аз избирам по-близо, не се лакомя за пипове. Когато търгувам корекция, избирам за таргет нивото при 38,2, тъй като това е най-вероятно да се удари. 50, 61,8 фибо, цената може и да не стигне до там. Особено ако не съм на компютъра, избирам нивото при 38,2 фибо за таргет. Като видяхте, търси линията на подкрепа или съпротива, която е около нивото, и там прибирам. По същия начин, когато го гоня нагоре, аз не се лакомя за повече пипове, не го играя до 161, играя го до 138, като при 138 си търся къде се намира. Ето го на дневна линията, т.е. тренд линията на съпротива. Ето тук съм идентифицирал ето тази при около 138,2 фибо и там ще си прибера печалбата. Да, ще видим как ще се развият нещата. Ето тук може би малко ми разчиста графиката. Ще видим как ще се развият сега нещата. И да, дано да имаме късмет.